До мен е Димо Бенев с сребърен медал. Доволен ли си? Доволен съм, разбира се. Аз съм във формата на живота си, по-добре не съм бил. На същото тегло като миналата година, изглеждам много по-голям, с много повече детайли. Имам, за себе си имам огромно развитие. Просто умрях от кеф на сцената, раздадах се, съчетание, всичко ми мина супер гладко, позирания. Бях победен от един страхотно класен състезател, който Ники Николов, който много ще ми е приятно да го видя на световно или на европейско, нали, да вземе някакво отличие, защото съм сигурен, че може. Просто няма как да не съм доволен. Това е програма максимум за мен. Вчера шампион на смесени двойки, днеска сребро в категорията, затвърдих позицията от миналата година. Доволен съм. Супер, това е изключително важно. Кажи ни обаче, как мина твоята подготовка и кое беше най-трудното всъщност? Кое беше най-трудното в нея? Ами, най-трудното в моята подготовка беше борбата с Димо Бенев. Значи, по принцип с него така на моменти хич не се разбираме. Борбата, вътрешната борба за доста неща. Имах така разни лични проблеми, лични такива сътресения в личен план, които така ми повлияваха в определени етапи, но стисках зъби, продължавах да си държа подготовката. Общо взето тя ми помогна да избягам от личните проблеми, от всичките неща и дори да ги реша, като същевременно постигнах този успех, който за мен е голям успех на фона на всичко това, което ми се случваше. Страхотно съм доволен. Тази година просто състезателна завърши идеално за мен. Ако миналата година беше твоето явяване в категория културизъм, в състезание по културизъм, от трибой в културизма, ако мелодично явяване беше да пробваш да се натежи крастата, то тази година защо се яви? Ами, тази година се явих, защото миналата година много ми хареса. Наистина усетих мястото си на сцената. Хареса ми да бъда там, въобще не исках да слизам. Много ми допадна чувството. И същевременно усетих, че щом толкова бързо успях да вляза в класирания, добра форма и така нататък, мога много повече и просто исках да видя докъде мога да стигна. Исках да видя докъде мога да стигна за една година и докъде мога да се развия, като просто дарах всичко от себе си в тази подготовка, за да мога да видя максимума. Искам да видя максимума на тялото си във всякакви отношения. Ще те видим ли до година пак? Ами до година пак... Не знам, да ви кажа, най-вероятно не. Имам нужда от малко така творческа пауза, малко за пренареждане на приоритетите, малко да наблегна повече на работа, на тренерската си работа, на отбора ми, по силов трибой, на организация на състезания ми се занимава да организирам, че включително и не актьорски курсове искам да изкарам за така, за да мога и това да правя, защото открих, че това е такъв талант за мен е неподозиран, който много ми доставя удоволствие, не по-малко от културизма и спорта. Затова искам да наблегна на други неща малко. Разбира се, ще стоя в спорта, аз съм си културист до живота, аз съм го решил. В смисъл като лайфстайл, като начин на живот, като хранене, ще си бъда културист, просто ще тренирам и други неща, ще си ходя пак в планината, всякакви работи. Въобще всичките неща, които съм си правил преди това и културизъм. Желая ти успех във всяко едно твое начинание. Много благодаря, Влади. Знам, че ако ти хареса, ако му създадеш, ще го направиш. Благодаря много. Успех. Цялата подкрепа.